Искаш да си властелин на динозаврите? Давай, ти си на ход. Властелин на динозаврите ще станеш. Давай, ти си на ход. Дръж здраво картите в ръка. Динозаврите командваш ти така. Пазете се, идва Дино отборът. Заедно със своите динозаври, готов е за нова борба. Внимавайте, сред вас са те сега. Във времето напред-назад пътуват те от град на град. Невиждани фосили оживяват. Един само ще ги управлява. Искаш да си властелин на динозаврите? Давай, ти си на ход. Властелин на динозаврите ще бъдеш. Давай, ти си на ход. Властелинът на динозаврите. Хъркащия динозавър. Трудно се спи тук, нали, Ейс? Стига! Добро утро на всички. Слушай, Рекс, хубав ден за лова. Еха, какво има? Изглеждаш ужасно. Благодаря. Не можах да мигна с този шум отвън. Нищо не съм чул. За какво говориш? Какво? Да не искаш да кажеш, че не си чул това отвратително шумно строителство цяла нощ? Струва ми се, че не. А ти, Чомп? Би било чудесно да можех и аз като теб да не забелязвам нищо около мен. Да, и Чомп си поспа добре, нали? О, защо се ядосваш, Рекс? На кого му пука? Просто шум, нали? Ще ти кажа аз на кого му пука. На мен. Ако не беше такъв, можеш и ти да се притесниш. Така ли? Може и да е по-добре, отколкото да съм капризен като теб. Ако не беше чак такъв, можех да ти обясня защо не е по-добре. Добре, достатъчно. Време е за ядене. И извинявай, че съм спал добре през нощта. Толкова много спиш. Ще ти изгния мозъка. Малките трябва да спят поне 10 часа, нали, мамо? Бъдете мирни, поне докато ядете. Иначе може да ви заболи корем. Добре, само че Рекс започна. Ти започна. Изяжте си закуската. Тук много не ми харесва. Сигурен ли си, че това е мястото? Според доктор Зи, анкилозавърът е открит точно тук. О, това ме успокоява. Ти говориш за онзи човек, който си взривява лабораторията през седмица? Да, той е нашия храбър водач. Да продължим да търсим, не можем да се върнем с празни ръце. Какво е това? Това е част от подземна железница ли е? Или какво? Динозавър! Без малко да си изгубя главата. Слава богу, че не, иначе нямаше къде да те фрасна. И сега да му сложим опашка. Ама Урсула, той вече има опашка. Така е приказката, ето. Рис, къде е динозавърът? Отдолу, под града. Слушай, къде е доктор Тейлър? Не съм сигурен. Говореше за някаква важна работа. Като се замисля, цяла сутрин не съм го виждал. Чак сега ли се сети? Вижте, нашият Макс пак е съвсем отнесен. Престани, Рекс, не съм. Казвам това, което виждам.
Вие се карате повече, отколкото Рис и аз. А сме сестри. Сега престани. Тя за какво говори? Нямам време за глупави спорове. По-късно ще се разберем. Погледни това. Мислиш ли, че това може да го е направил динозавър? Чудя се, дали не се е опитал да излезе, да се е оплашил и да се е върнал под земята. Хайде да го потърсим. Макс, ти върви натам, а аз от тук. Защо не вървим всички заедно? Сигурен съм, че Макс няма да иска да го търси с такъв капризен тип като мен. Няма проблем. Хайде, Чомп. Хайде, Ейс. Това е глупаво. Чакай, Макс. Идвам с теб. Добре дошли на голямата годишна разпродажба. Само днес нашите стоки за приключения на открито са толкова ефтини, че на практика ги подаряваме. От кога чакам този момент? Разпродажбата започва. Дай път, приятел, движи се или изчезвай. Инфрачервен диногрил? Отдавна искам динозавърска палатка. Не мога да повярвам, възглавница във форма на динозавърско яйце. Благодаря, господине. Ще се видим до година. Да. Голям удар, нали? Леле, анкилозавър! Защо не си взех ласото? Ей, динозавър, къде си? Покажи се. Тук доста мирише, нали? Вярно ли? Нищо не усещам. Какво? Сега вече напълно разбирам за какво говореше Рекс. Каза ли нещо? Не, нищо не съм казала. Ей, ето го там. Прилича на анкилозавър. Да вървим. Чакай! Тези досадници пак са ни проследили. И ще стигнете само до тук? Ти така си мислиш, стара госпожо. Много ми е трудно да съм мила с вас. Успокой се, спомни си дихателните упражнения. Този динозавър е наш, вървете си. Забрави, тук сме заради динозавъра. Хайде, Чомп. Ти така си мислиш? Време е група Алфа да увеличи налягането. Много е силно, няма как да си пробием път. Виж, ако не можеш да победиш течението, просто се отпусни. Ей, я се върни. Няма ли друг път? Може да опитаме отгоре. Анкилозавър! Вижте, това е баща ми. По-добре се направи на куче, Ейс. Така, хайде сега, кученце. Бъди добричко, не дай да лаеш. Можем да търсим динозавъра от тук. Чудя се, къде ли сме? Какво е това пред нас? Тунелът ли се срути? Какво?
Излизам от тук. Що за същество е това? Къде е? Това е анкилозавър. О, не! Динокапанът ми! Всичко е наред, Ейс. Само стой до мен. Това пък какво беше? Удивително, виж колко по-малко стресиращо е пътуването, като можеш да си слушаш приятна музика. Чудесно! Алфа бандата пристигна. Стига вече, отпред пак се появи един от онези досадници. Най-сетне повод да спрем. Можем да спрем да похапнем. Веднага, щом хванем анкилозавъра и хлапето и неговия динозавър. Ед започни. Хайде! Сайчения! Чу ли това? Да, звучи като че наблизо има някаква бомба. Трябва да видим какво е. Хайде, Сайчения, хвани твоя човек. Заобиколи го и го хвани. Ти можеш. Можем да се промъкнем пред влака. Струва ми се, че другия динозавър изчезна. Къде ми отиде динокапана? Къде тръгна Ейс? Ейс! Връщай се! Ейс! Дребосъка се опитва да избяга. Няма да стане. Дино удар. Давай! Вземи се с тях, Танк. Ние сме с теб! Ама къде отиде? Изглежда танк направо наби анкилозавъра в земята. Не знаеш ли, че не е на късмет да пророкуваш изхода преди края на битката? Това беше забележително. Анкилозавърът току-що прибягна до атаката на картицата. Тази трудно се побеждава, питай танк. Не можем да изгубим не толкова бързо. Какво стана? Ти си виновен, защото си куцузлия. И какво стоиш там? Върви, докарай количката веднага. Тежко е. Достатъчно, почивката свърши. Имаме да хващаме динозавър, така че хайде да приключваме с това жалко нещо. Макс, погледни! Ще си платиш за стореното!
О, не, пак вие двамата досадни палавници. Мислих, че вече съм ви изтикала в канала. Ускайте музиката за излизане. О, чакай! Да последваме! Какво е това? Зои, виж! Това е един окапанен на Рекс. Добре ли си, Ейс? Оплаши ме, приятел. Съжалявам. Само да не си бях изпуснал динокапана. Гордея се с теб, Ейс. Ти наистина ме изненада, когато се справи с анкилозавъра. Добра работа, приятелче. Метрото със сигурност е доста шумно, нали? Предполагам, че анкилозавърът е трябвало да спи в същата врява, както при нас предишната нощ. Добре, че Макс не може да ме чуе, иначе пак ще ми се смее. Както и да е, да потърсим някакъв изход. Ехо, анкилозавър, къде си? Влак, да изчезваме! Ето го! Казах ти, че си струва да избутаме тази каруца малко по-бързо. Тежката ни работа е възнаградена. Чия работа е тежка? Няма значение, хвани го. Това правят американските каубои във фермите. Не сме били във ферма, Зандър. Ами аз съм опитвал фермерски сос. Да. Виж, много е лесно. Изглежда най-лесно се преследва динозавър, като го хванеш за опашката. Давай, Алфа! Ей, какво е това? Намали музиката. Не мога, развалено е. Много е силна. Бедният динозавър се опитва да се отърве от цялата тази шумотевица. Хайде, Ейс! Смахнатия динозавър потроши цялата система на това нещо. Слава богу, че поне е под наем. Да, но срещу моята карта. Вижте го! Ма е време. Като се измъкнем навън, ще има достатъчно място да вкараме Тери в битката. Поне музиката спря. Най-после се чувам мислите. Сериозно? Как звучи тишината? Това пък какво е? Динозавър? Дали си размахва опашката като куче от удоволствие? Някак не ми се вярва. Ето го там. Не искам да тичаш след него този път. Отдръпнете се, моля ви, отдръпнете се всички. Спрете всички да правите шум. Шумът плаши динозавъра. Спрете! Не дей, Ейс! Това ме заболя. Рекс! Рекс! Макс, Зои, вие сте тук? Да, дръж!
Супер! Благодаря, Макс. Тръгваме, Ейс. Дино, удар! Давай, Карнотавър, издухай ги! Готов ли си, Ейс, да тръгваме? Не, Ейс! Добре. Дръж се, Ейс! Къде отиде? Какво беше това движение? Мисля, че този път е ранен. Твоята карта за придвижване. Потегляме! Циклон! Хайде, Ейс! Много свежо. Имаме Дино карта и картата за придвижване. Да, спечелихме, Ейс. И всичко благодарение на теб. Онези досадници хванаха анкилозавъра, а ние се задоволяваме с гледка от въздуха. Това трябваше да е нашия динозавър. Иска ми се пак да сме на твърда почва. Урсула, Ти пък какво имаш да разказваш? внимавай какво си пожелаваш. Мисля, че е искал малко мир и спокойствие. Не е могъл да приеме градския шум и се е заровил под земята. А после там се оказва, че е същата Олелия. Мисля, че за това се е побъркал. Боже, но пък как ще си обясниш това? Точно като анкилозавъра. Малко съм изнервен. Нали, Макс? Ох, не знам. Това сутринта... Съжалявам, малко се отнесох. Няма значение. Благодаря, че върна Дино Капана. Съжалявам, че те нарекох невежа. Въобще не е така. Значи извинението е прието, нали? Да. Радвам се, че свърши. Няма да се караме повече, нали? Ей, младежи! Татко, ти къде беше? Наблюдавах битката. Рекс, добра работа. Благодаря. Какво носиш в торбите? Нещо много интересно. Почакай и ще видиш. Това ли беше твоята важна работа? Така, те се намират изключително трудно. Чаках за тях на ужасно дълга опашка, така че внимавай. Спокойно, ще внимавам. Какво правиш, ако щупиш това? Ще трябва да чакам цяла година до следващата разпродажба. Тихо! Вие двамата по-тихо! Радвам се, че Рекс ще си отспи. Малките трябва много да спят, за да растат големи и силни. Тогава аз трябва да съм огромен. Ами ако Парис и Чъм продължат да спят както до сега, можеш ли да си представиш те пък какви ще станат? Ролите озвучиха актьорите Гергана Стоянова, Татяна Етимова, Тодор Георгиев, Станислав Пищалов.
Преводач Илияна Иванова. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Васил Василев. Режисьор на дублажа Михаил Георгиев. Техническа обработка Ретел Аудио-Видео.